Когато пристигнете в нашия обучителен център Effective Education, вие имате място за паркиране. Когато се качите горе, ще ви посрещнем. Имаме страхотна тераса с страхотен изглед, на която може да пушите, може да пинете, вечер може да се позабавлявате. Менторската ни програма включва изключително богато обучение. И то не е само за композиции или естетична рехабилитация на усмивката. За да можем адекватно да планираме, на нас ни е ясно, че ще е необходимо да анализирате CBCT, т.е. компютърни томографии на своите пациенти на челюсти и на темпоромандибуларни стави. Затова част от менторската програма за естетична орална рехабилитация с доктор Титева включва и специален workshop или курс практически с доктор Гонков, специалист орална хирургия с 9-годишен стаж като преподавател в Медицински университет Варна. Той ще ви научи не просто как да анализирате, но как да интерпретирате това, което виждате на CBCT, как да работите с различните софтуери, кои са най-подходящите програми, с които можете да отваряте всяко CBCT, без значение от коя лаборатория идва. Заповядайте на нашата менторска програма, включете се през 2026 година и станете част от най-подготвените лекари за естетична орална рехабилитация.